Издаването на книгата е идея на директора на училището Милена Желяскова, подкрепена от училищното настоятелство и е творческа работа на издателски колектив начело с съставители, автори и редактор Нели Филипова, на преподавателите в училището Соня Радчева, Маргарита Банова, Таня Конарска и други. У мен възникна идеята да се напише и да се издаде книга за училището, която да отрази живота в училището през изминалите 60 години, за успехите на неговите възпитаници, за неговия път на развитие, за многобройните учители и ученици, които са създавали и създават неговата история. Представянето на книгата е част от събитията по повод 60 години от основаването на училището и 190 години от рождението на неговият патрон Петко Рачов Славейков, които се провеждат със съдействието на кмета на община Стара Загора Живко Тодоров и с подкрепата на община Стара Загора.